Докато снимам това видео, колегите от Обществения съвет в момента пишат спешни писма до Морска администрация, до МОСВ и Министерство на транспорта. За какво става въпрос? Намирам се на Нос и Стефанос, най-източната точка на Несебър, а на 12 мили югоизточно зад мене се намира танкерът Кайрос, който, както добре помните, миналата година беше ударен от украинските сили, след което дрейфа беше изхвърлен от турски влекач на няколко мили от Ахтопол и държавата в продължение на дни не можа реално да разбере какво се случва, да вземе адекватни мерки. От тогава този кораб е закотвен в Бургаският залив. Днес сутринта получихме сигнал от несебърски рибари, че от корабът изтича огромно количество петрол. Идва там ония гадния танк. Гента не изпълняме, се разтекла на барака, цял ден нещо прави. Да. Мазута. Видиш ли не са так ти? Я от твоя гадния танкер. Заради югоизточният вятър, който силно духа в момента, рибарите, които са, може да кажа, своеобразни експерти с морето, с неговите течения, са на мнение, че това огромно петно се движи към бреговете на Несебър. Успоредно с това, сутринта бе забелязана лодка, натоварена с въжета и също цялата отцапана с петрол. Лодката е била засечена от рибарите по-ветрено от кораба, което навежда мисълта, че тя идва именно от този кораб, което индикира, че на танкерът Кайрос се случва нещо. Ето. Находка. Тук цялото море е в мазут. Това нещо е пълно с мазут. Някой го е хвърлял от кораби или от какво е. Шета пълни с... Шишета с мазут, вътре някакви въжета са. И за мазут. Каквото и да е то, държавата трябва незабавно да направи спешна проверка и да излезе с ясно съобщение. Успоредно с това трябва да се вземат мерки за това петно, защото в разгарът на летния сезон е недопустимо утре в други ден да се събудим с цунами от сигнали на туристи и граждани за петрол по плажовете. Уважаеми управляващи, туризмът съставлява не по-малко от 10% от брутният вътрешен продукт на тази държава. Имаме нужда от спешни мерки да го защитим. Пускаме сигналите, ще ви държим в течение за развитието по въпроса.